Здравейте на всички, аз съм Наутенк и си добре дошли в шестия, може би, епизод на Resident Evil 7 Machine DLC-то, The Banned Footage Volume 2. Продължаваме напред. Играхме това малко, видяхме за какво става въпрос, видяхме, че е много тегло и че по-скоро трябва да се пробва някой стрим. И остана да пробваме последното нещо от това DLC, което е 55-ият рожден ден на Джак. It's Jack's birthday, but he's not interested in presents. It's food he wants, so find some for him as fast as you can. Не знам какво представлява, това не трябва да носим някаква храна на Джак. Не знам какво друго мога да кажа, освен дайте да го видим. Ма то наистина, то да не биде някакво тролско това. Става музичка особено. Jack is hungry, is waiting in the stages below. Where would you like to party? Започва купончето ли ме майка? Какво е това? S-A? Добре. Ай, играем. Нямам представа. Bring food to Jack and feed it to him. The faster you fill him up, the higher your rank will be. Трябва да носим манчичка на Джак ли, ама не мога ли направо да я готвим? Искам да готвя аз. Добре, днес е рождения ден, 55-ият рожден ден на Джак. Така, за да признам... А, това е Джак май вдясно с шапчетата, бе. Чакайте само. Аха, добре, семейството му е направило хапване за рождения ден, но на него това не му е достатъчно. Така, трябва да намерим скрита храна. Но около. А имаме правила и да я занесем на Джак, така. Може да намерим всякакви различни видове храна по това място. Взимаме храната и я носим на Джак. Това Джак много не издържаме, майк. По-спокойно ме, маняче. Ще ти донесем хапване. Така, аха, значи трябва да носим в инвентара тая храна. Сега, виждам горе вдясно едно... Чайте, че вие не го виждате обаче. Е, така. Има някакви 14 минути горе вдясно. Добре, every time you feed Jack. Така, аха. Аха, ние трябва да го нахраним като крава, за мое това отгоре, което се вижда. Трябва да го напълним явно. И това ли е? Моли му да има нещо. Ние нямаме нищо. Какво е, брат? Добре, оставам така камерата за сега, защото това време горе вдясно сигурно ще ни трябва. Какви са тия бележки? Don't just love spice, you can add it all sorts of things. Chicken, beef and even stew. А, това са някакви подправки. Тоест, може би може да комбинираме някакви храни ли? Добре, тук предполагам, че ни подсказва, че трябва да комбинираме някакви храна. Чай, тук имаш ли други страници? Не. Добре. Джак му се изнервя, когато е гладен. И трябва да побързаме. За щастие все още не тече никакво време. Добре, speaking of words... има изроди все пак тук. Аха, ние като ги убиваме... Като убиваме изродите, имаме повече време. А с кого ги убиваме? Get that food, my belly. Добре, а това ни го казва Зои, а ние сме в ролята на Мия, от това, което разбирам, отдолу вляво се пак, имаме картинка на Мия. Така, аха, тази стая е оттам, от тук започваме. А, ето защо не тече времето. В момента, в който излезем от тази стая, ще почне да тече времето. Аха. Добре. Трябва да съберем някакви манджи да ги донесеме тук. Да, трябва да го нахраниме, т.е. да напълним този метър отгоре с тази вилица, докато изтече времето. Ще за 15 минути, брат, какво ще стане тук, бе? Той колко ще се пръсне. Така, добре. Нещо друго? Какво е това? Тук са ни... Какви сте работи? Golden crossbar. Crowbar. Get that food, my belly. It's coated with a special paint that causes anyone who is hit with it to burst into flames. Някакъв златен crowbar и като ударим някой с него и той се запалва ли ме, майк? Каква ни е целта да го... Как мога да го отключим този златен crowbar? A-rank. Трябва да направим A-rank. Все още не знам дори какъв е то A-rank. Сега, тук като гледам, всичко е безплатно, но...
Знаете, че аз много обичам помпата. Но аз не съм наясно колко място ще ни взема тая храна. И за всеки случай... Добре бе, това с дабъл клик не ставаше ли? Защо трябва да кликне и тук? И да си вземем още малко патрони и... И хилче. Добре, да пробваме ли? А всъщност от коя страна трябва да излезем? От там или от там? Реално май откъдето и да излезем, се започва купона. Вижте тази хак колко истинска. Айде мъкве, брат! Мъкве вече! Окей! Къде търсим банджата? О! Мъкво! Абе, те шо са с някакви парти шапчици? А не, те са с мъкво. А те не са с парти шапчици. Те са с някакви... ръгби шапчици. Ама тук намерихме само някакви глупости, брат. Ако му дадеме само това, дали ще му, дали ще такова, защото те нали даваха съвет там. Това май не му харесва. Добре, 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 добре. Чакай се. Чакайте, защото времето ми тече. Може би първият рън ще е такъв. Тук какво падна? Оо. Брат. Първият рън ще е по-скоро такъв, който... Глеждаме нещо. Тук има... Това има някакво ефтино вино ли, бе, майк? Само ефтино вино няма да пиеме, брат. За Чичо Джак трябва само скъпо. Само от скъпото. Тие са култо и с тия шапки. Тук имам манджа, бе. Тук имам манджоре. Как така? Това вино защо взема толкова... Ооо, идва изрут ли, бе? Че е, бе? Я чакайте да му занесем това вино, да видим какво ще стане. Мале, ние имаме много, докато му напълним метъра. Ай, между другото... Минаваме... Е, добре, това не може ли му го дадем просто? Още ядам се. Добре. Пазя тия подправките, за да ги комбинираме, нали? Тук намерихме някаква манджичка. А музичката е някаква... Пам, пара, пам, пам. И аз сега, това моля да го комбинираме? Малко, тенг, готвач 2017 ли е, брат? Тук нещо друго има ли? Моля да го занесем? О! О, край, край, край. Той се пръсне джакчето. Ние даже мога да... А моля да комбинираме? Не. Това не се комбинира с нищо. Ма ние имаме тук още такова, е. Това мога да комбинираме с това. Ей, майко. Те нещата ще станат толкова вкусни, че аз ще искам да ги взям. Само няма на Джак да му носа яде, брат, защото аз съм гладен. Добре, я да видим са. Той Джак ще се пръсне, бе. Я тресни едно от ефтино вино. Още малко ни остава. Имаме една минута да направим А. Всичко е до някакво време тук. Е? А, само няма да ми идваш изрод мръсен. А! Чакай малко. Чези от тук е прадня. Само не искам целувки да имам. Само няма да замахваш, брат. Това е 55-я рожден ден на Джак. Искам само сериозно отношение. Буп. Аз си губя времето, между другото. А тук времето ни е много важно. Нищо да е, както казах, първия рън ще е така. Гарбич. Джак can probably eat this. Джак ще яде някакви неща от кенефа ли е? Брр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 рrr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 
някакъв изрод. И ме питам аз. Това мислиш, че е предостатъчно. Само че аз искам нещо друго да направя. Искам да го направя. Ще го повторим това, нали? В смисъл, разбирате, че като за първи път нормално е да... Добре. Само ми е интересно.
Вижте, това има плюс. Мога ли него да го комбинираме с нещо? Да, но не може с такова. Бакулка мога да го комбинираме сигурно с подправки. Така, да особи на бакулка подправчици, страхотно звучи. Капа е много. This is great. Keep it coming. Thank you. I don't think I can eat any more. Какво стана сега? Аха. Ей, това второто не видях какво. Добре, чакайте сега, чакайте един момент само. Аз искам пак да го направим това. А какво? А чакайте, къде ни пише? Не бе, къде ни пише? Да отворим от тези лудници. Какво трябваше да направим? Искам сега да го направя на 14-та минута. Брат, правиме го. Искате ли? Много бързо. Ай. А, имам ли оръжие? Не. Трябва да си взема оръжие. Но не ми трябва никакъв хил. Къде са? Добре. Не ми трябва хил. То не че има някакво значение. Okay. Да, тук са респи. Така, тук взимаме само едно вино обаче. Всъщност... Слава. Така. Искаме да комбинираме някакви неща. Тук нямаме място обаче. Това го фърляме. Не мога го фърляме. Е, брат! Има 55 секунди. Май няма да успеем за 14. Не пречи да пробваме обаче, ако сме достатъчно бързи. Джак, че хапваме, майк! Бърз. Круп. Круп. Сега ще вземе от камината това. Манджата. Много искам да комбинирам нещо с този буклук, да видя дали ще стане по-оферта. Защото виждате ли, че се различните храни му дават някакви точки. Тоест отгоре ни, един вид ни пълнят метъра с различни точки. Така, уй, тук падат някакви шепони. Ай, го даваме, бейби. Нищо, така си печелиме време. Ей си, приятелю, тук няма нищо по план. Взимам бакулка. Мерси. Взимам и това. Имаме ли място за това? Отивам. Ще чупа микрофона, брат. Ще успеем ли машини? Успяваме за 14 секунди според мен. Изи. Даже нямаше нужда да вземем пистолет. Чакай са. Нещо да комбинираме тук. Това с какво мога да комбинирам? С нищо. Добре, дай. Ящика, бързо. Бързо. О, няма да стигне. О, това изобщо няма да стигне. О, няма да успеем за 14 минути. Тук имаме само тия двете, бе. Getting pretty full. А тия по-оферта ми ги даваме. Чакайте, аз забрах, че тук нагоре е. Добре, ще направим още за време. Ще направим още един ред машини. Искам на 14 секунди, минути да го направя. На 100%. Трябва да комбинираме нещата. Според мен за да стане. О, той има! Той изреда... Та пред нямаше така парти шапчица, като... На... Като 3 месеца субскрайбър за моят Twitch канал. Мега фен. Добре, тогава поне да го минем за 12. Фута! О, тук Саш. Какъв топ? Батка с колега. Това е странен патрон.
Я, тук има ли още купон? Жога, изведнъж! Оу, тук е нещо страшно! Тук фейлнахме много. Какво сега трябва да отиде да се върна? Супер стол. Ей! Уу, 7 секунди, някакви стрел ми даде. Нищо, нещо, сега знаем някакви неща, сега ще го направим, ще го направим. Е, много ме кив това, че ми дава. Това много помага. Защото така печели на време. Защото ако не дава изроди, времето ни спада. Бих искал да си взема помпата с повече патрони просто. Тук имаме ли нещо, което да... Не, аз реално само ще му дам това. То май ще се наеде с тия работа. Тихо, пробе. Не, ще го направим пак. Много искам да го минем за 14. Само няма да е 13-22, брат. Добре, то ми дава някакви неща, но аз искам да си го мина. Как си му реда? Значи какво взимаме? Помпата. Взимаме помпата, взимаме патроните за помпата и взимаме пистолетчето и малко патрони. Сега, май офертата е първо да тръгнем насам. Защото тия двамата веднага идват, освен това взимам двете... Взимам двете такива, за да мога да ги комбинирам после там. А тия тука ми печелят време. Бързо. Няма да взимаме виното, по-скоро ще комбинираме тука яденетата, манджите. Комбинираме манджите с това. Да. Кво става, бей? Не съм те видял, че си тука, бе, секси. Направихме грешка, нали? О, само грешка не сме направили, чай. Отидем да му ги занеса тия, бързо. Има 45 секунди, т.е. Това е много тегало за 14 да се направи. Ще бъдем супер интересно. Тук е много добре да се представи. Чак, май тук е по-оферта, защото сега тук има изрод, веднага вляло и печели ми време. С секс шапчица. Имам 3 патрона, тук е нещо. Няма, бързо. Сега тук влизаме за един изрод. Така, виното обаче тук не ни трябва. И сега идваме тук при тия. О, бързо, вземи синия пистолет. Бързо. Така, тук имаш още един, нали? А, не, нямаше. Добре, взимаме... Тук е нещата. Сега тук се появяваш още един. Още ли някой, нали? Имаме... О, аз го правя, бе! Даже тук е... Печели може да... Не! Само няма да замахваш, брат. Този път го направихме перфекционист. Ама то аз знам, че трябва да се прецъкам машина. Трябва леко да се разцъка, за да се ориентираме в обстановката. А видяхте ли колко много други карти? Не също сега ще видим като ми. А това комбинираме ли? Какво направи? Не, чакай. Да, това има вече. Добре. 6 секунди. Оста взимам S. Пуш ми да са. Да, видим. Добре, реално това време май не е толкова важно. Така че мога да върнем камерата горе. Брауър. Уоооооо, като направиш на S и ти отваря SS, което е само 5 секунди. Това значи само 5 секунди. Аз трябва веднага да почна да убивам. Добре, да пробваме тук. Имаме 9 минути.
Друга карта. Много яко е. Значи вижте колко е сцепена тази игра. Джакчето е пак тук, вижте го какъв е. И тук пимп тия манекените и някакви работи. Значи вижте колко раздро... А, я да има тук if you be jumped, good skills. Ще има някакви допълнителни неща. Имаме някакви скилове, откъде ги вземе тия скилове? Да не би тук да ги имаме. Имаме някакви скилове тук. А какво стана с това? Ранг A in the main house 1. Let's you see where items are. Max is your melee attack power. Time increase your time bonus when you land at attack. Това е готино, това е готино според мен. Defense не ми трябва, не ми трябва fire power. Е, това ми трябва, брат. Така, естествено, трябва ми. Трябва ми помпата, имаме 15 патрона за помпата. И пак малко от това. Сега. Въпросът е на там ли да тръгнем или на там. Сигурно в последствие ще разбирам още неща. Нека да тръгнем сам. Let's go! Ай. Какво? Какво е това синото? Оу, къде сте, брат? О, той имаше парти шапчица, мега степена! Трябва много бързо да ги избием. Ти али се появява, то ще искам 1000 изрода, бе. Оу, браво. Пиши ми, че мога да... Това сериозно ли мога да комбинирам с това? Стана някаква... Някаква хранителна бира ли е, брат? Какво става, бе? Някаква плодова бира. А то защо е такъв, бе? А той може би като го убиеме... И отваряме тази врата? А той е жив още. Чакай, бе, брат. Какво е тази тенджерка тук, бе, майка? Я да слоеме на тенджерката някакви неща. Мога ли да слоя още работи? Не. Добре, мисля, че почти се напълнихме и разтоваме с 9 минути и половина. Тук има пистолет, леле, а то тук сигурно е много сцепен. О, тук печелим още малко време. Супер. О, супер. Мега найс. Сега тук има още изроди. Да спечелим още... А това синото... О, браво, бе. Това синото, откъде ли ще го убиеме? Интересно ми е. Сигурно ще го намерим някакъв синьо изрод. Джак, ще майка, идват някакви плодови бири, не знам какво става, но храната е тук. 180. Уу, добре, трябва да сам. Тук ми се отвори някаква такова, но аз па искам да тръгна сам. Няма да успеем за 9. Много далеч сме. Парти шапчетата е скандал на врата. Тук има жълти изроди ли? Само че жълти изроди го няма тук. И за все пак няма да го направим. За 9 минути. То е за по-малко от 9 минути. Къде да гледам тук, какво става? О! О! То, що толкова лесно падна? Ама... Какво трябва да значи сега това? Закон го дадете? Къде Майкъл Джордан? Сега тук ми е отворено ли, брат? Тук какво стана, бе? А това какво е? Сирене! С нищо не мога да комбинираме. Да, да се насеме на джакчето някакви работи. Тук
Тук сме супер далеч всеки случай, но бавно се движиме. А то не ни пуска изроди, докато се връщаме. А на там какво ли ще... Ооо. Абе, доста е фън. Доста е фън. Ай, хапнем на това че. Това е трябваше да економираме на всички тия работи са. Що не му хареса? Живот там имаш още манджа. О, и тук има. О! Ето ги сини и други. Я? Не, не, не. А това с това мога ли го комбинирам? Само с това не мога. Правим някаква люта бира. Бира с някакви подправки. Добре, така и не бяхме тука. Дайте да го вземем тоя пистолет да видим какво ще стане. Това ще ни е много време. Чакай, чакай, чакай. Няма ли някакви изроди да се появят? Аз това очаквам. Къде го чувам? Къде го чувам малки изрод, който лети от някъде? Там виждам някакви манчи. Всеки случай не го виждам това. О, да го има джиген. О! Още някой няма ли? Свърши готиното пистолече. Добре, това откъде го чувам? Дава ли някакви секунди това нещо? Може да бъде. А чакай малко. А ние бяхме... Уоу. Добре, аз мога ли се върна тук? Какво е става, бъде? О, няма да минем и с 7-те. Ооо, много съм слаб. Нищо не по него разучихме и това. Трябва да комбинираме храните, за да се по-ефективно. Виж, там дава 180. Не се ли наяде, бе? Още ли, бе? О, бе. Аз мисля, че го минем тук и ще продължиме. Следващото. Дай да слезе. Как върчат някакви гирлянди. Като го биеш. А това дали е някакви супер секси шапчици. Добре, слизам долу. Само не ми скачаш така, брат. Че от тук съм прибитил като звир. Тук имаме подправки. Ние почти нищо нямаме. Доста слабо. Това като че ли е по-трудно от предното. То има лойка да е по-трудно, естествено. Всяко следващо сигурно е все по-трудно и по-трудно. Тоест, то почти оптимално количество храна има на всеки един етаж. Аз ще останах от тук всъщност. Може да трябва да стана в двете посоки. Да изнеш още по-бързо. А има ли някакъв момент, защото виждам, че с този синия патлак? С този синия патлак, аз не мога да ги свърля нещата. Стрелям. И ми прави впечатление, че ми дава по 10 секунди. А тук е. Тук е лично толкова по-малко ми дава. Добре. Завърнахме с поджекчето. Ще направим още един рън на тая. I'm alright. I can still feel a little more. I don't think I can eat any more. Джак, ще се наяде. Супер слаб.
Бе. Много са, много са. Чакайте, искам пак. За S едва ли ще го направим, ама поне за А. Абе, правим го и за А, и за S. Чакайте се. Че, бе, къв нож, бе, брат. Връщи го, тоя нож не ни трябва. Взимаме едни такива патрони и едни и такива патрони. Добре, чакай са. Maxis your melee attack power, but greatly reduces. Няма ли примерно нещо... Добре, чакайте. Ако вземе... Добре, ако вземе... Взимам някакви работи. Взимам и тръгваме. Тук ще ме отвори ли нагоре? Let's go! Добре. Let's do this. Имаме една минута. Ти ми взимаме бонуса на средата. Нали така? Дай го това са. 15 секунди ли? Тук не се ли появи още един изрод преди? Защо никой не иска да ми се появява? Тук долу се появиха, нали? О, да. Тоя пистолет дава супер много време, брат. Значи като се слезнеш и се качиш. Разбрахме каква е схема. Сега взема тук тигана. И се връщаме по другия път. Само че чакайте. Добре. Това мога ли го комбинирам с това? Не. Добре. Това мога ли го комбинирам с това? Добре, мога ли сиренето да го комбинирам с някои от тия неща? Не. Добре, имаме сирене. С какво го комбинирам, не знам. Бързо. Бързо искам изроди. Защото няма време. А, така. Браво, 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 браво. Така. Кой е друге? Бързо. Тук са това не е отворено, обаче ние почти нищо не мога да вземем тук. Няма с какво да го комбинираме това. Добре, добре, добре. Отивам там, само няма да ми подскачат някакви изреди. Отиваме до тук. И го оставяме това на джак, докато имаме в момента 10 минути. Тоест, тоест имаме една минута. Давай тук джакче. Ей, това не беше комбинирано, бе. Бързо. Тук ще трябва да почне да цъкам много бързо машина. Тук ще трябва да паладея. 35 секунди. Няма да спем, няма да спем. Ще вземем следващия чирин. Само да ви искам да идвате постоянно. Така, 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 така. No thanks комбинацията 2017. Добре. Нещо друго, нещо друго тук. Аре, дай един изрод, дай един изрод, моля се, дай изрод. Браво е, браво е. Браво е, дай още изроди, бе, дай още изроди. Тук влезнахме ли, влезнахме? Къде да взема още? 20 секунди. Браво е. Още може, може ли? Не си. Добре, имаме 4 секунди. Идеално. Браво е, браво е, браво е, брат. Браво е. Тук още някой няма ли да се появи? Обаче ние успеем определено да нахраним джак с това, което носа аз. То ще трябва да тръгнем тук по другия път. А няма време, няма време. More! More!
Чайте, че целувахме Елена. Целуването на Елени 2 са... Дай, тук изроди много бързо, искам бързо. Бързо. Тук е тигана, трябва да взема. По най-бързия начин. То жълтия, къде беше да го убиеме? О, браво. А той жълтия две врати ни отваря. А тук е синята врата с картечницата. О, ето го жълтия. А, моля да изфърлиме помпата? Немай. Оф, fuck the shit, man. Тръм си. О, две секунди. Дай някой. Не. Минахме. Еми, ще го направим само това. Ще го направим до 7. И всъщност това видео става много дълго, машини. Аз тук се пръсвам от кеф. Обаче ние ще трябва да приключим на този епизод. Тоест ни трябваха буквално още 30 на секунди и го правихме. Да. Да отключим и тук. Ес. Ес, чето да отключим. Някаква щуротика е това, смисъл не е някаква... Ама вижте колко много работа има и... И какви неща има. Добре. Някакъв път мога да подсъкам още. Машина, и това ще бъде всичко за това видео. Разгледахме в общи линии всичко от DLC-тата на Resident Evil 7. Но, може би скоро ще подсъкам пак някой от тия. Това и... Може би на стрим, по-скоро на стрим, ако ще игра. Въпреки че за момента имам доста идеи, но... Разгледахме всичко, очакваме най-вероятно през април месец експеншън на Resident Evil 7 и ако до тогава не ми се доиграят тия неща на стрим, това ще бъде всичко до момента за Resident Evil 7. Аз лично се забавлявам изключително много с играта. В смисъл, кефим е това, че от някаква... В смисъл, дали имаме... Синглплеера на играта, който е супер интересен, история, като цяло геймплей, като цяло атмосфера, като всичко е просто много, много добре направено. Отделно имаме това DLC, което излезна, имаме Escape Room в него, имаме Survival някакъв в него, имаме някакъв едва ли не някакъв майтап, който също реално е доста забавен и пак е супер предизвикателен и пак трябва да стане за някакво време, трябва да свършим нещата, да ги занесеме, имаме фъна с тия с шапчетите. Ева на разработчите. Смисъл, аз нямам думи. Тая игра е направена много добре. Просто е направена много добре. Очакваме още контент, най-вероятно през април месец, което ще е експенжен на Resident Evil 7, който ще продължи там, откъдето свърши синглплеер. Какво ще стане? Нямам представа. Ако ви е харесало това видео, машини, не забравяйте да цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало. Ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен и този епизод на Resident Evil 7. Чао.